Господин Велев, страхотна инициатива. Как виждате тези малки дечица тук? Забавлява се, докато играят футбол. Със сигурност се сещате за времената, когато и вие така сте почвали. Наистина много хубава инициатива на Венци Гаврилов. С това име и лъвчетата. Той им подхожда доста. Виждате какви пършинги са, как бързо играят. И това е бъдещето на българския футбол, според мен, защото отдавна забравихме кога децата ходят на физическо и тази инициатива, която е направена, и то е всяка година и ще продължи една седмица, е прекрасна. За развитието на тези млади организми е перфектно. Засилва ли се любовта към футбола и към спорта генерално, към тези деца, може и към по-големите с тези инициативи? Естествено, след като се почва от толкова малки, знаете, че в другите спортове започват от 5-6 години, а в футбола е малко по-възрастни, 7, 8, 9. И за мен това е много хубава инициатива, да се направи това нещо и в другите градове, навсякъде да има такива турнири, да се правят непрекъснато, за да може децата да се развиват. От школите хората трябва ли да идват тук и да наблюдават вече развитието на младите? Как мислите? Мисля, че още е рано да се види някакъв специален потенциал в тези деца, но вижда се желанието и амбицията, което е най-важно в спорта. Нивото в футбола как ви изглежда в последните години? Вие последните няколко месеца така сте извън А-група, но все пак има ли някаква промяна от този сезон? Би трябвало да има промяна, въпреки тези два плейофа, които бяха направени, горния и долния, за мен не са сполучливи. Може би това нещо трябва да се промени и може би трябва да се увеличат отборите в А-група, за да знаете какви центрове се затвориха, и това са Благоевград, Враца, Търново. Трябва да има много повече отбори, които да участват в това първенство. Левски във втората шестица със сигурност е изненадващо. Дори и вие така успяхте да играете с тях там. Това до каква степен понижава нивото на футбол? Ами наистина Левски имаше място в първата шестица. Виждаме какви за мен слаби мачове стават в горната шестица. Ако Левски бяха горе, може би първенството щеше да е още по-интересно. Как ви се струва отбора на Левски в момента? Финал за купата, но пък участие във втората шестица. Много хора казват, че това откъсване, може би, от борбата за титлата е увеличило шансовете за купата. Вашето мнение? По принцип, аз разсъждавам последния начин. След като Левски не е шампион, няма значение къде ще е в първенството. За тях главната цел трябва да е купата и мисля, че те ще са по-добри отбори и ще спечелят. Това, че финал за купата вече и официално можем да кажем, че е в Бургас? Ами няма значение. Левски са свикнали да играят на всякакви терени. За мен най-правилното решение беше да се играе на Васил Левски, но щом така са решили от професионалната лига, там трябва да се играе матча и това е. Защо обаче според вас Левски в такова състояние, буквално да се бори за своето оцеляване, финансовата криза? Еми, ето, сам казахте, че финансовата криза е доста главен, главен противник на това нещо, Левски да не са в такова състояние, което сме свикнали да ги виждаме. Но виждаме, че не е само Левски, и другите отбори изпитват затруднения, освен един-два отбора, Лудогорец, Литекс, Славия, бих казал, Берое. Другите отбори също изпитват доста големи затруднения. Вие бяхте треньор на Левски в последния шампионски сезон. Тогава толкова ли голяма бе разликата в финансово отношение и това, че не се залагаше на толкова много чужденци, до каква степен бе? Мисля, че второто е по-правилно, че не се залагаше на толкова много чужденци, играеха повече футболисти български, но това е неминуемо в един професионален европейски добър отбор. Трябва да има класни чужденци, за да се вдига нивото на отбора, а и на първенството като цяло.
Кой е виновен сега за състоянието на Левски? Има ли човек, който така влуши нещата? Не мога да назова точно виновните. Може би всичко е комплект от доста неща, така че не бих откорил точно дадения виновник. Вие познавате всичко и до един в сегашната управа на Левски. Грешка ли вече Георги Иванов така се нае с цялата отговорност да бъде и треньор, и спортен директор, отговаряше за всичко? За мен не е било грешка, но аз не смятам, че той е единственият човек, който решава всичко в Левски. Има си Батков, има си треньор на отбора, така че не бих казал, че само един човек отговаря. Има сега много кампании за събиране на средства. Вие включихте ли се, купихте ли си акции? Не съм си купил. А имате ли желание или... Сигурно, може би. Даниел Боримиров е човекът до вас, с когото станахте шампиони като спортен директор, сега директор на школата. Ще успее ли школата на Левски да извади продукти, които да водят първи отбор напред? Според мен това трябва да му бъде цел. Всяка година да излизат поне по един-двама футболисти, които ще са за първи отбор, за да може този отбор да се обнови с повече български футболисти. Не само да се търсят качествени отвънка, а да се търсят такива и в България. Доколко решаващо за бъдещето на Левски ще бъде едно евентуално участие в евротурнирите при спечелване на купата? Но това не е нещо ново Левски да участва в евротурнирите, така че... Финансова гледна точка? Финансова, не знам до къде ще стигне отбора. Ако имат късмет и играят добре, да стигнат до по-горните класирания, там вече са по-голямите пари. Могат ли тима да пребори Лудогорец през следващия сезон, да бъде поне конкуренция и въобще Лудогорец има ли съперник? Че Левски много успешно играе срещу Лудогорец и това го доказаха и в последния матч. Да, наистина не може и без спортен шанс, имаха и късмет Левски, но пък това влиза в играта и смятам, че до година между тези два отбора ще бъде конкуренция кой да стане шампион. Сега Стойчо Стоев, според вас, добре ли си върши работата, вдигна ли нивото и точен човек ли той за Левски? Стойчо е добър треньор, опитен треньор и с това, което постигна ги в Лудогорец, може да допринесе за такова нещо и в Левски. Да ви очакваме ли и вас вече в скоро време отново на скамейката като треньор? Ще видиме. Бъдещето ще покаже. В България ли чужбина, на къде гледа? Независимо. Къде?